Здравейте! Здрасти! Искам аз да кажа за това, което намерихме. Може ли? Да, грифнахме една къща. И вижте колко имаме. Колко диаманти. Гото такива глупости. Направихме си брони и такива айтеми. И сме с те черпати, затова изглеждаме. Твърм се, не? А? Той иска да се пиша на английски. На английски. Аз правя едно нещо. Една тайна рецепта. Ендър. Похнати опиши. Не, аз сложих едно санто. Ами enchanting table. Нямаме. Аз у мен имам един сак. Така се бие крипър. Пак е влязъл. Да, ела пак. Има къщичка там. Ела да минем с Майнкрафт. Не. Хайде, изведи. Е так. Динички. Ту бери една на другата. Тази за мен. Иване, тази за мен. Няма. Имам. Аз тук съм сложил бедрук. Не съм викал. Но дупката може да влезе. Аз събирам голдблок. Аз имам голдблок. Иване, какво може да кажем? Че някакъв Рекс 6, 7, 5, 5, 4 и Ми 0 са влезли и са Искаш ли да кажем това? Трябва да се чувствам това от моите скинове. Да тя нещо, тя чувства. Взема нещо ценно. Табелки. Много табелки. Аз взех 4 часа. Не, аз си бера фермата. Закапвам. Чукай. Добре. Аз трябва да се направя монците. Тук има орбенч, да я се направя тук. Нямам дърво. Късмет. Джина порасна. Ще да взема каптусите. Имам едно, ще ти направя само ми дай дърво. Чакай да
да си преработя блокчета. Голд, имам голд 63. Ами ще искаш ръчка ли? И сега ще ти направя само... Имаш ли клечка? Ох, да. Митко? Ко правиш? Нищо. Събирахме. Ау, кой оставил това рутен флеш изоставено? Крипър. Господин Крипър, сега моля ви се. Давай, аз се включвам. Повече не снимаш. Мирко, нали не снима? Снима. Майната му тогава. Митко може да влезем за малко в офис. Няма да влезеш в офиса. Не, да си дам едно нещо. Без тебе. Без тебе. Мирко! Какво? Какво правиш? Да, бе! Не! Тай! Аз сега ще ме влизати. Аз знам къде е входа. Дръпни си. Сега да въйдят. Как ще влезете, бе? Ще ти направя. Иван пръднал на колина. Извика две. Wasabi Колекс. Омага! Хора, ще скопах една дупка и аз съм в къщата ви. Абе, за тебе, бе! Здрасти! Няма! Намерих дупка! Добре. Тогава ще се копаме тук. О! Пак къщата ми оцелих. Здрасти! Добре, да извинява. Добре, последно тук ще копая, значи. Абе! Те ми кола забрави. Добре, тогава си ето тука. Къщата ви. Здрасти! Откъде намерих айрон врата? Ами от Аз чупих една от кабинетите. Чупя ви вратата. Като взимате от кабинета, от главата си взимате. Мирко не чупи! Аз ще ги изчупя. Вие не заслужавате. Всеки да ми даде червения си камък. Мирко, дай! Мирко, дай го! Поставих го. Дай другия. Само толкова си това. Няма да имате червен камък. За да се слива. Чува за кръда си копам. А не за да сливаме. Някой ще бил каптус. Каптус ще се почета. Чупя напред. Някой имаме 8 Омага! Иване, не съм виновен.